Организирахме тази среща днес в село Красен, за да запознаем местната общност на трите села, където е инвестиционното намерение на територията на нашата община Житен, Красен и Росица, с инвестиционното намерение на съответната фирма за поставяне на ветрогенератори или изграждане на ветроенергиен парк между двете общини, Крушаре и Генерал Тошево. Като кмет на село Красен, мисля, че трябва да уведомя населението, да чуе тяхното мнение, да разискваме, да дебатираме дали те са наясно въобще какво предстои. За мен е важно не просто да публикуваме на дадено табло уведомление, че има инвестиционно намерение. От първо лице единствено число с председател на Общинския съвет, с моя кмет, с кметовите на населените места, да ги информираме какво следва от тук нататък и защо процедурата не е в Община Генерал Тошево или Общински съвет, а е в областна управа Добрич. Повечето от хората са против, но не съм разговаряла така с всички. Сега е момента да обсъдим и те да чуят, защото съм сигурна, че има хора, които не са наясно с нещата. До сега не е правено такова събрание и те не са наясно според мен. Заповедта на областния управител, първо защо областния управител издава тази заповед? Към момента и в Закон за устройство на територията, член 124 е записано, когато има някакъв проект, който е от регионално значение или повече от една община, процедурата по допускането до ПУП, одобряването и всичко останало се води от областния управител. По този начин се заобикалят местните общински съвети, в случая нашия общински съвет, който е на община Генерал Тошево. Инвеститора Е.Е. Красен е входирал такова заявление към областна управа на 17 април 2024, допълвано с още две преписки през юли и през август. Заповедта на областния управител е от 4 септември 2024 година, с което той нарежда в няколко точки, аз ви го цитирах. Искам да разясня заданието, което е предложено. Това е документацията, която е приложена към писмото и заповедта на областния управител. За 5 минути ще обясня какво включва заданието. Всъщност, подробности. Възложител е Е.Е. Красен ЕООД. Като тази фирма, аз си позволих да я проверя, тя е с едноличен собственик на капитала, собственици са от Дания. 2021 година в търговския регистър е основана. Собствениците на имотите, които ще бъдат построени перките, са 26 имота, 19 перки са в Крушарско, както казах, 7 са в Красен. Са на фирмите Клас 94 ООД, E3 Project ЕАД и Кирил Жендов и Татяна Жендова. Тук са общо всички 26 имоти. 19 са на Клас 94, 7 са на E3 Project ЕАД и 1 са на Кирил Жендов и Татяна Жендова. Всички имоти са частни с предназначение на територията земеделска земя и начин на трайно ползване нива към момента. Инвестиционното намерение предвижда монтаж на 26 вятърни генератора с мощност до 8 мегавата. Предвид специфичния характер на застрояването, то е представено със следните елементи. Фундамент с формата на кръг и диаметър до 32 метра, разположен изцяло под земната повърхност, съобразен с геоложките условия на терена. Тръбна кула с височина 200 метра над терена, към която се монтира ветрогенератор. Ротор на вятърния генератор, състоящ се от три витла с диаметър до 180 метра. Ако може да се го представим, перката, диаметъра е 180 метра или едното витло, аз се го представим, че е 90 метра. Плюс 200 става 290 метра. Височината по груби изчисления. Това, което ще му променят предназначението от земеделска земя на друга, е около 1 декар от съответния имот. И тук в преписката са посочени съответните
имоти, землищата, малко над 1 декар ще бъде реално засегната площ или там, където ще се излива бетона и ще се строи, ще се постави ветрогенератора. Държавата тези неща трябва да ги картографира, да направи един национален план. И когато някой инвеститор с 60, с 100, с 200, с 1000 перки иска да отиде при, той не може да се обърне към Общинския съвет. Общинския съвет няма тези правомощия да нарешава държавната политика. Той трябва да се обърне към министъра на енергетиката и държавата, в лицето на министъра на енергетиката и на Министерския съвет, да му кажат, съгласно нашия план, вашата инвестиционна намерение може да бъде реализирано в Странджа-Сакар, където има такива зони за изграждане на ветроенергийни системи. Не може да се взима плодородна земеделска земя за изграждане. Но на тях това е неудобно, защото сега най-ефтино излиза да сложиш върху земеделската земя. Аз се радвам за пореден път, че хората, енергията е акумулирана, хората всички гледат в една посока, Общинския съвет също, така че няма нищо по-хубаво от това да защитим собствения си интерес всички заедно.